Лъчо, ти каза, че семейството ти са левскари. Ако ЦСКА искат да подпише с тях, би ли се съгласил? Не знам, ако се стигна такъв, до такава оферта, ще... Оп, нещо стана. Много интересно, явно това е, това в е какъв отговор, ключов момент. На Лъчо. Това ще стане хит. Сигурно от Левски ни заглушават, за да не се чуе такова нещо. Левскарите спряха интернета веднага, когато тръгна да отговаря. Ето го, той се връща се. Не знам какво става, нещо ме изхвърли. Левскарите спряха интернета. Да. Ма десни ще се пикам, просто излезат. Еми, има конспирация. Да, знам, възможно. Ако смееш, отговори на този въпрос. Да. Не знам, но ако се стигна, такова ще помисля. Зависи. Да, разбира се, това е голям отбор и понякога кариерата наистина е много важна. Много пъти се е случвало футболисти от червения отбор да минават сини.